Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Между мачовете и обратите на световното, ние продължаваме да следим политическия терен у нас, където състезанието не спира и дисциплините се променят всеки ден. Една от последните от тях раздели партиите на отбор за връщането на хартиените бюлетини и отбор за машинното гласуване. Колко време ще продължи това, какъв ще е крайният резултат и какво означава той за всички нас, от които в крайна сметка зависи резултатът на партиите? За това ще говорим в следващия час. Ето кой е в референдум днес. Добър вечер на професор Антоанета Христова, директор на Института за изследване на населението и човека в Българската академия на науките и член на инициативен комитет за връщането на хартиената бюлетина. Здравейте! Здравейте! Добър вечер на Петър Славов, адвокат, депутат в 43-тото Народно събрание, в момента председател на Сдружение Гражданска платформа. Участвате в обединение ДСН форум и сте един от инициаторите на подписка за 100% машинно гласуване и изборна реформа. Точно така. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер на Валери Цолов, адвокат, председател на 25-та районна избирателна комисия София, която е една от най-големите у нас, с над 10 годишен опит в провеждането на избори. Здравейте. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер и на Даниел Стефанов, политолог, експерт по изборни системи, не само в България, а и извън нея. Добър вечер и на вас. Време е да започваме. Професор Христова, започвам с въпроса, който мнозина си задаваме. В днешния свят, в който непрекъснато боравим с някаква машина, дали това е банкомат, дали е дистанционно или телефон, не ли връщане назад това да се върнем към хартияните бюлетини? Хората казват, понеже сега следят световното, казват, даже и във футбола вече машините до голяма степен решават нещата, а ние искаме да се връщаме назад. Защо? Защото отношението към машината зависи от човека срещу машината. Връзката човек-машина е това, което определя дали трябва всичко да бъде само машини или не да бъде само машини, до каква степен има напрежение, стрес, съпротиви или напротив, приемане и доверие към машините. Човека е важен, не машината. Затова тогава, когато си обърнем погледа не към машината, а към човека, забелязваме, че има много различни хора. Има хора, които се доверяват на машините и държат по един единствен начин да гласуват, именно чрез машини, защото не поставят под съмнение, имат абсолютно доверие на процеса на гласуване. Има други, предимно това са, бих могла съвсем спокойно да кажа, хора от по-високата възраст, които имат своето притеснение. Те си изкарали живота си в аналогова среда, а не в тази среда, с която си управляват машините. Си определят всички основни елементи от живота, всички основни потребности се решават чрез машините. Този тип хора имат съпротиви. Аз съм срещнала много избиратели от всички политически сили, които биха били избиратели на всички политически сили, които твърдят от възрастните, които твърдят, че машината и машината включая това, че евентуално нямат за кого да гласуват и никой достатъчно не събира тяхното доверие. Но другата основна причина да не отидат да гласуват са именно машините. Защото това може да ги накара да се чувстват некомфортно и защото този, който им помага, сега, би могъл да разкрие вота, а който трябва да бъде таен вот. Господин Славов, ако наистина има хора, които изпитват притеснение, тогава какъв е проблема да може да се избира, да се гласува и с машина, да се гласува и с хартия на бюлетина? Ще ви отговоря, но бих започнал с това. Тези основно политически формации и вносителя на този законопроект за така нареченото връщане на хартияното гласуване, всъщност така и не ни каза какво като усилия е положил, какво са направили те като усилия да научат тези възрастни хора, както бяха наречени тук. Дали аз си мисля, че възрастните хора като цяло са доста технически грамотни, но така или иначе да научат да покажат на тези хора, които имат някакви притеснения от машинното гласуване, как се случва той, че няма нищо сложно и че процесът е изключително простичък. Тоест, аз не видях някой представител на БСП с машината в рамките извън предизборната кампания, нали, за да се снима пред камерите, но извън нея в целият този промеждутък от време, който имаше между предпоследните и последните парламентарни избори, да отиде в някое населено място, пенсионерски клуб,
кметство, областна управа, да бъде поставена там една демонстрационна машина и той да почне да показва на тези хора как става процеса, за да преодолеят това си притеснение. Ако наистина проблема опира до това. Но всъщност проблема е много по-дълбок и той опира не толкова до това да се използва машината, а до честността на вота. Защото виждаме, че от въвеждането на машинния вот стремглаво спадна процента на недействителните бюлетини. Тук тази теза, която се чува как едни 300-400 хиляди не били гласували, защото се страхували от машините. Ами ние преди имахме 300-400 хиляди души, чието вот те са гласували и вота има обявен за недействителен. Това не е ли по-страшно всъщност? Ето, професор Христова, какво ни пише наш зрител. Бях общински координатор за Овча купел и Люлин и първият въпрос на хората, които се записваха в комисии в изборния ден, беше нали ще бъде машинно гласуването. Пред мен е точно обратното са задавали като въпрос. Тоест, това казвам, че ние не можем да кажем, че хората предпочитат само едното. Има хора, които предпочитат едното, имат хора, които предпочитат другото. В гласуването има две ключови понятия. И надявам се всички да се съгласят с тях. Това е демокрация и това е доверие. Когато говорим за демокрация, дефиницията на демокрация е, че това е управление на държавата на базата на народа. Момент. Дали, защото поглеждате към другите. Аз искам да развия, това е много важна теза. Когато има управление на народа, два основни принципа имаме. Свобода и равенство. Ако ти допускаш и приемаш принципите на демокрацията, свобода и равенство, това означава, че даваш свободата и равенството на всеки да избира начина, по който достига до възможността да изрази своя вот. Това е първото. А тоталитаризма е обратното. Той казва, че концентрираме властта в държавата и намаляваме принципите на свободата и равенството. Следователно, всеки, който се опитва да ограничи свободи, можем да го наречеме тоталитар. Само една реплика, може ли, препоръчам, за да чуем и другите участници, къде е свободата и равенството, бих попитал аз, към всички тези наши сънародници в така наречените малки секции. В секциите под 300 избиратели се гласува само хартияно. Къде е свободата те да отидат и да кажат, искам аз да гласувам с машина? Би трябвало да могат и с машина. А, добре, това е някакъв напредък, нали, на тезата, защото това което се чува основно е, нали, махнете машините. Моята теза е, че трябва да бъдат възможните варианти, които да дават свобода на избора, защото това е най-висшата ценност. Добре, сега, ще говорим за това по-нататък. Аз ви хвам да сме по-прагматични. Вие много хубаво така теоретично представихте нещата. Не, е теоретично. Сега ще бъдем прагматични. Това си е чиста прагматика. Ще бъдем още по-прагматични. Аз така се оглеждам, защото това ми е работата, очите да съм и на четири. Сега господин Цолов и господин Стефанов. Господин Цолов, има ли отказ от гласуване за това, че то последните два пъти беше с машини? Разкажете сега като председател на РИК. Аз мога да кажа неща, които образно казано са от кухнята, т.е. от терен, това, което съм видял на практика. Има процент хора, които в изборния ден звънят, дали ще са гласоподаватели, избиратели или членове на секционни избирателни комисии, които казват следното. Ние се намираме в еди коя си секция и искаме да гласуваме с хартия. При което, нали, им се обяснява, че в момента закона не го позволява, че трябва да се гласува само с машина и така нататък и така нататък. При което те казват, ние няма да напуснем секцията, докато не ни се предостави възможност да гласуваме, тъй като по този начин ни се ограничават правата. Което на мен наистина ми е огромен проблем, какво да ми обясна в този момент. Тъй като действително закона казва едно, а реално се стига точно до това. Хора, които искат да гласуват, да не могат да гласуват. И, нали, стига се до крайности, в които дори се искат съдействие на органите на МВР да бъдат въдворен ред, изкарани тези хора и така нататък, а те просто искат да си използват конституционните права. Господин Стефанов, какъв е всъщност според вас проблема в това как да се гласува или в това как да се брои? Защото когато говорим за минусите на хартиената бюлетина, най-първият минус, който се сещаме, е, че тя лесно може да бъде манипулирана. Когато говорим за машините, пък, че не се знае какво случва с флашката. Аз много се радвам, че сме тук точно в този екип, защото тук има хора, които от самото начало са предложили машинното гласуване. Това сте... По-скоро отстоявали. Не съм аз бил вносител, но седих за първи път си, когато отказаха да го въведат. Да. И е много интересно да чуем с какви мотиви тогава е било направено това нещо. По моите спомени,
основен мотив беше качеството на протоколите в специалните избирателни комисии. Което не е малък мотив. Ние сме не, в никакъв случай не го по никакъв начин не учитам на преференциите. Това беше друго. Уважавам. Но сега, тук трябва да се даде сметка, че с времето машината от един инструмент, който да имаме по-нормален протокол, вече се превърна в панацея. И това, според мен, е основният проблем. Другия проблем е, че когато ти произведеш един метод за гласуване в панацея за целия изборен процес, не си даваш сметка за неговите недостатъци. За това, че може да има хора, които нямат доверие, за това, че има партии, които нямат доверие, за това, че един такъв метод изисква съвсем друга изборна администрация, съвсем друга подготовка на изборната администрация. И в края на краищата не стигаме до момент, в който това не е между другото само в България, в който групите, които не вярват в този метод, говоря за машинното гласуване, винаги намират начин да го отстранят. Погледнете Нидерландия, 20 години опит с машините, малка група IT-та накрая накараха парламента да гласува поправка и Нидерландия от 100% гласува с машини, в момента не гласува. Вижте колко интересен въпрос. Обяснете, моля, кое е по-лесно за манипулиране, ако има желание за такова. Една флашка или 20 чувала с хартияни бюлетини? Може ли да кажа нещо? Хартияните, значи чувалите, те не влияят върху гласуването. Чувалите са след като са преброени. Значи това с чувалите е метафора. Това с чувалите е дъвка на политиците. На практика всичко се случва преди да видят избирателите чувалите. Но втората тема, извън демокрацията, която е чисто прагматична тема, и аз мога да го докажа, втората голяма тема е контрола. Гражданския контрол, защото той е част и основен принцип демокрацията. Въпросът на вашия зрител е свързан с това. Може ли граждански контрол да осъществява такъв върху машинното гласуване? Отговора е категорично не. Сега въпросът с чувалите. Въобще не съм съгласен, че няма отношение. Напротив, има огромно отношение, защото това е възможността да се направи последваща проверка, когато излезат надрасканите протоколи с всякакви поправки на поправките в тях, какво точно се е случило. Имаме практика на Конституционния съд, който е при оспорен избор и отварял чувалите, броил е повторно и е установил съвсем различни резултати. И веднага един въпрос. Мога ли да задам? Момент. Защото аз не ви прекъсвах. Той е въпрос към вас. Прагматично, след това ще ми го зададете, няма проблем. Така че чувалите всъщност са част от контрола, който обаче, за съжаление, не се случва, тъй като много рядко успяваме да стигнем при оспорване до там, наистина Конституционния съд да отвори чувалите и да почне да бори какво има вътре. При машинното гласуване обаче вие имате безспорно резултат, който виждате на екрана и гласувате за него, след което излиза контролна разписка на хартия, вие виждате и нея, така че нямате абсолютно никакво съмнение какъв е вашия вод и че той е много точен. Много бърз въпрос и бърз отговор искам господин Солов. Пускайки я в съответната кутия тази разписка, тя може последващо да бъде проверена, даже нещо повече. На последните избори си спомняте, че ЦИК въведе 100% проверка на контролните разписки. Те се броиха и никъде никакви проблеми не се установиха. И много бързо, Така че за флашката не се изчезва. Тук се намира скрито кучето, което тук що се разказа. То е точно така, както се разказа. Скритото куче се намира в това, че ние говорим за едни кодове и за една машина, която през определени кодове може да се влияе върху това, как тя калкулира това, което влиза в нея. Как тя подава и калкулира резултата накрая. Тоест, това, че се печата едно лище, то по никакъв начин не е обвързано с това, което може би една машина може да подаде на флашката или на резултата. Значи крайният резултат е това. Няма сравнение. Моята теза е, че може да няма връзка между двете. Ето сега, господин Чолов. И че това може да има външно влияние, което е доказано с експерименти от професор Хари Хъртис. Не съм съгласен. Сега... Определено... Нали, това е доказано за експеримент. След като нека да чуем... и физически проверявате хартийните разписки с вота на хората и той съответства това, на останали... Това, което ви разказваме, доказано с експеримент, че може да няма връзка. Проверявате ли, господин Цолов? Да.
сега към вас, защото се занимавате наистина много от доста години с избори. Както се казва, и хартиите са ви познати, и онези протоколи. Абсолютно. И това, което се случва сега. И Арена Армеец, всичко ми е познато. И Арена Армеец, и чували, и флашки сте виждали. И чували, и смесено, да и само хартия, и само машина. Абсолютно всичко сме виждали, да. Сега, кажете, когато става въпрос за хартияните бюлетини, наистина ли много лесно такава бюлетина може да се превърне в недействителна? И какво е пък недействителна бюлетина, когато говорим за машини? При машината няма недействителна бюлетина. Такова понятие там няма. Недействителна бюлетина на хартия може да се превърне по два начина. Единият начин е, когато избирателя влезе в тъмната стаечка, упражни правото си на глас и го упражни протестно, защото ние през годините сме виждали рисунки, текстове, всевъзможни обяснения в любов и какво ли не по тези бюлетини. Това е единия начин. Другия начин е комисията, когато чита изборните резултати, поради някаква причина да счете дадената бюлетина за недействителна, но това става с гласуване на абсолютно целия секционна избирателна комисия, гледа се бюлетината, подлага се на гласуване и съответно, ако има някакви противоречия в тази бюлетина, които налагат нейното обявяване за действителност, би трябвало да се обяви за недействителна. Сега тук вече идва друг въпрос, нали, за подготовката на СИКа, нали, колко е добре подготвен, колко човешкият фактор си изпълнява добре функциите и така нататък, и така нататък. Но това може не е да кажете няколко конкретни случая, частни, нали, кога не си. Примерно, ако с червено лак е надраскана или с черна химикалка е писана, поне това недействителна ли да. Значи, ако е с различен цвят от син, е недействителен. Ако е с различен символ от хикс или вен е действителен, но сега тук идва голямото тълкуване, което... От палец така, на това, което е голямото тълкуване, искам да го... Което? Така, тъй като в медиите циркулира. Това, че излиза от квадрачето и дори навлиза в друго квадраче, не я прави недействителна. Това, значи, недействително е само когато не може да се определи ясния вод на гласоподавателя. В момента, когато хикса, примерно, е навлязал в друго квадраче, но е видно, че е за горното, нали? Тази бюлетина си е абсолютно действителна. Обаче... Сега, само ако мога да довърша. За най-голям мой шок обаче, при машините също станах свидетел на нещо, което меко казано ме втрещи, както мен, така и Рика, и горе-долу половината районна избирателна комисия подписа протокола за отчитане на изборните резултати с особено мнение, включително и представители на партии, които са радетели, стожери за машинното гласуване. Това беше, когато един независим кандидат беше регистриран първоначално за участие в изборите. Впоследствие не можа да събере необходимия брой подписи. Обжалва решението, с което му беше отказано участие в изборите, тъй като не отговаря на условията. Съответно, докато се произнесе административния върховния съд, времето напредна, той остана в софтуера на машините и съответно и на хартияната бюлетина, защото това беше решението на ЦИК. Ние своевременно ги уведомихме. Те казаха по-добре да го има там, отколкото да го няма и да се чудим после какво го направим, ако съда нали, отмени вашето решение. Съда го потвърди, но вече беше късно. И какво се получи тогава? В софтуера, в машината беше активен. И когато отидах и поставих въпроса какво се случва, когато някой господавател гласува за този човек, а той реално не участва в изборите, този глас би трябвало по всички права да е недействителен. Тъй като машината обаче няма недействителност, те ми казаха, автоматично сме направили софтуера да го брои като не подкрепям никой. Което за мен от тук нататък вече си поставя въпрос. Извинете, може ли една реплика? Тук не е проблема на машината, тук е въпросът човешкият фактор, как е настроил машината. Нали? Съгласете се, че това е сено да обвините. Ама ето виждате, това веднага е станало ясно и имало реакция. Тоест на разписката съответно ще излиза, не подкрепям никого, а не гласувам за Иван Иванов. Какво за вас, господин Славов? Но вече когато се сложи флашката в софтуера на информационно обслужване, това е толкова частен случай, както вие само описахте, че е изключително изолиран. Аз искам да две думи да кажа за това, както след хората това, наричат инвалидизиране на действителни бюлетини. Защото какъв е проблема в една секционна комисия, както видяхме хартияната коалиция в парламента, какво свърши в късна доба. Нейната проекция в ЦИК или в СИК, където тези партии имат представители, те по същия начин да се сговорят и да почнат. Единия си намазал палеца, нали, с химикалката с мастило и набрежно борейки, така се обляга на бюлетините и те почват всички да добиват едни сини и знак. Извиняйте, че ви прекъсвам, обаче да понеже ви казахте, че колегата дава много частен пример, а вие не давате частен пример. Не давам, защото вие колко пъти сте участвали в секционна комисия. Достатъчно. Еми аз достатъчно и съм ги виждал тия неща. Затова ви казвам, значи това е само един пример. Друг пример, ето ви друг, за да не е частен.
червена госпожа с тъмно-червен лак на ноти, така прави една резка на бюлетина и тя се отпеча. Закона казва, всякакви знаци, които позволяват разкриване тайната на вота, правят бюлетината недействителна. И оттам нататък, нали разбирате колко са изобретателни тези, които искат да фалшифицират изборите, и те го използват. При машината някак да го направят. Това е истината. Това е простата истина. И затова дайте да кажем истината, защото това с по-кратки реплики, моля. Леко изкривена истина. А вие колко пъти, госпожо професор, сте била в секционна комисия, за да много, броите? Много съм наблюдавала, аз и познавам процедурата. Друго е да участвате отвътре, затова е питане. И ще ви кажа, че има голяма разлика ви кажа да нещо много важно. Часа ще ви да кажа нещо много важно. Значи, това и да участваш не значи, че го познаваш. Толкова 14 часа да седиш. Това не е много оригинално. Значи, това е въпрос на други знания. По-добре участвайте. Да не си отговаряме така. Няма смисъл. Сега ще ви обясня някои неща, които и да не си ходи в казарма, може ги знаеш. Когато говорим за доверие, въпросът е има ли доверие или няма доверие? Искаш ли да ползваш съответното или не искаш? Ами като не искаш, не искаш. Не можеш на сила да го накараш. Както тези, които искат 100% машини, искат да наложат този модел на работа. Освен това, контрол е очевидно невъзможен. Защото, както казах, няма контрол от влизането в машината до излизането в крайния резултат. Ти не знаеш как това се обработва. Но знаеш крайния резултат. На трето място. Знаеш крайния резултат. Знаеш го, но не знаеш какво се е случило вътре. Вие знаете ли в момента как се предава телевизионния сигнал до телевизорите на гражданите? Аз лично като гражданин държа да си контролирам целия процес. И когато някой ми прекъсва целия процес, аз почвам да се съмнявам в него. Аз искам малко по-кратки реплики, за да можем повече неща да говорим. Тук зрители казват, ето един от тях, на 92 години майка ми не пропуска гласуване и няма проблем с машините, всички нейни приятелки също. Господин Стефанов, поканихме ви, защото позицията ви по технологията на гласуване, бих казала, е малко 50-50. Тоест, вие смятате ли в този смисъл, че е допустимо и би било добре за начина, по който гласуваме, да има смесване на хартиената бюлетина и машините? Принципно, не е добра практика да има смесване на два метода за гласуване в една секция, особено ако няма много ясна причина защо това трябва да се направи. Всеки метод, допълнителен метод за гласуване, всъщност отваря някакви възможности за грешки, проблеми в резултатите и така нататък. Затова, когато има някакъв друг метод за гласуване, трябва много ясно да е взето решение защо го правим. Сега нашата ситуация вече, за съжаление, е такава, очевидно, че ние не можем, много трудно може да избягаме от това. Защо? Защото виждате дори в студиото какво се получава. Едната страна абсолютно дискредитира хартиената бюлетина, според мен е доста неправилно. Другата страна създава още по-голямо недоверие в машинното гласуване. Ние разделяме обществото, не знам дали е 50-50, проучването показва, че нещо такова е положението. Ще видим към днешна дата в края на предаването. Добре е да го видим. Но ние създаваме ситуация, в която една част от гражданите не искат да гласуват с хартиена бюлетина, другата част от гражданите не искат и няма доверие в машината. Това е резултата от целия ни дебат, би го сложил в кавички, е това. На мен ми се струва, че следващия резултат, който ни ще постигнем с такъв тип говорене, е, че и тези, които ще отидат да гласуват с машините, и които ще отидат да гласуват с хартиената бюлетина, ще са много по-малко, отколкото са били до сега. Ако това се приеме. Трябва да го имаме предвид. Специално към вас. Нещо трябва ще да предложа предвид, конструктивно, ако позволите. Нека да, защото, разбирате ли, когато говорим за хартиената бюлетина, хората не разбират, че проблем е хартиената бюлетина. Когато говорим за машината, хората не разбират, че проблем е в машината. Те разбират, че проблем е в изборите. Много кратко. Аз нещо съвсем консултирам, така като адвокат, който е свикнал да бъде и медиатор между спорещи страни. Ще се опитаме живото да изпълня да поздравя днеска колегите адвокати, деня на българската адвокатура, да защитават правото и да бъдат смели, бих им пожелал.
Но бих предложил нещо съвсем конструктивно. Предполагам, тук се надявам и госпожа Христова да ме слуша внимателно и да си каже мнението като защитник, нали, основно на хартиеното гласуване. Не, на двете. Или на двете още по-добре. Как би ви изглеждала следния вариант? Нали, казваме, че има едни хора, които се притесняват от машинното гласуване. Те горе-долу колко са според вас? 10-15% от гласуващите, нали така? Казахте около 500 хиляди човека. Последните бяха около 600 хиляди. 9%, които аз знам. Добре, то са 9%, да кажем 10%. Така, какво би се случило, за да разделим процесите и да няма в една секция едновременно броене и на машинно, и на хартиено гласуване, при което, забележете, ръчно се преписват резултатите от машинното гласуване и ръчно и на ум се смятат, нали? Което е абсурдно, като се замислим. Тоест, очевидно, че двата процеса трябва да бъдат разделени. Така, какво би се случило, ако двата процеса се разделят във всеки избирателен район, тук и господин Цолов може да се включи, да, тук имате едни 10-15% от секциите, отделени само за хартиено гласуване. Това си е в избирателния район. Те могат да отидат там хората, но голямата въпросителна тук е и условието моето е, те преди изборния ден да са заявили, че искат да гласуват по този начин в такава секция, където се гласува само хартиено, а да няма дописвания в изборния ден под чертата в списъците. Много моля. Останалите секции си остат, даже така ще се освободят вероятно и по две машини за по-големите секции и процесът ще върви много бързо и абсолютно безпроблемно. Как ви звучи това нещо? Между другото има такова внесено предложение между четенията в изборния кодекс. Не е такова. Или най-малко може да бъде преработено, но идеята е... Там е с дописване. Да, затова подчертах без дописване. Тоест то може да бъде поправено в тази посока. Ако... Интересно ми е вашето мнение. Какво ще кажете? Ми трудно е за организация и може би ще създаде някакъв хаос според мен, тъй като първо имам избирателен списък, този избирателен списък е по адрес, в смисъл, нали, това трябва да се направи една предварителна заявка, определен брой дни преди изборите, да бъдат включени в някакви отделни избирателни списъци, в някакви други комисии. И да бъдат извадени така, от другите. Да бъдат извадени. Така че аз това нещо, имайте предвид, че в България изборния процес е доста комплициран във времето. Тоест всичко се развива на едни много високи обороти и ние, създавайки това нещо, представям си какъв скандал ще започне да се говори, как се натъкмяват едни избирателни списъци, какви хора се вкарват вътре, как ще се контролира вота. А кога е по-лесно, господин Цолов, моля ви кратко да ми отговорите, да обработвате резултатите, когато бюлетините са хартиени или когато се работи с машини? Статистиката го показва, че машинното гласуване се обработва по-бързо. Това, нали, няма две мнения по въпроса, но ние като орган, произвеждащ изборите, и поне аз винаги като председател съм държал на качеството. Тоест, не искам едното да страда за другото. За мен е важно да направим един процес, който абсолютно всеки да има равен права и възможности да упражни своя глас, а ние като изборна администрация ще работим толкова колкото трябва. Професор Христова, тук ни питат колко пари би струвало да се върне хартиената бюлетина. О, аз за пари не мога да кажа. Това си има хора, които ще ги изчислят. Аз мога да кажа, че на последните избори, когато имаше смесено гласуване, 72% от гласоподавателите са предпочели хартиено гласуване. Аз мога да кажа колко пари ще струва. Добре, колко пари ще струва? Николко, тъй като в момента и закона го изисква, макар че гласуваме с машини, ние така или иначе правим печат на 100% бюлетини. Така че ние бюлетините си ги печатим, изборните книжа са аналогични, така че реално погледнато като пари няма. Да, именно, изборни книжа, това да визирам протоколите, така че като сума и да мръдне на някъде нагоре, ще пренебрежимо малко. И ние тук да направим един коментар, в който смесваме експертното с и гражданското, и политическото сега. Защо според вас в този и без това толкова труден парламент партиите така ужесточено се хванаха за изборния кодекс, обсъждаха го цяла нощ, продължиха след това скандалите и всъщност някак си ние се отдалечихме от теми, като ще може ли да направят правителство, какво ще става с бюджета. Защо, господин Славов? Моето усещане е, че допуснаха грешка и може би в стремежа си около дадена теза по изборния кодекс да формират и евентуално бъдеща управленска коалиция, се стигна до това противопоставяне, което в много отношения вече изглежда и доста необратимо. Но аз бих ви върнал към основната ни тема така на дебата. Нали, аз си мисля, че основното, което трябва да е водещо при този разговор, е честните избори.
да има доверие на хората в изборния процес. Между другото, тази идея, която преди малко предложих, ми се струва, че така от това, което чух от останалите участници, подлежи на подобряване, усъвършенстване. Разбира се, подобно нещо да се въведе, няма как да стане от днеска за утре, но то е много подобно, както като решите от постоянния си адрес да гласувате по настоящия. Подавате ни заявления, съответно ви отписват от един списък, писват ви в другия, но пак казвам, основното е да няма дописвания в изборния ден, което веднага ще ерозира доверието. И още две много важни неща да кажа, понеже тук се цитират едни интересни проценти. Не знам дали знаете, но на последните избори близо 40% от хората са гласували с преференция. Тук господин Цолов може да ви каже това особено в Софийските райони, колко хиляди преференции значи, че трябва да изборят ръчно в изборната нощ секционните комисии. Аз мога да ви кажа за 23-ти МИР, където съм гледал на няколко формации резултатите. Имаше политически партии, чието само примерно първи 6 или 7 кандидата на една партия, те сумарно имаха понад 20-25 хиляди преференции. Това представяте ли си как се брои ръчно? Другия отговор, създавате впечатление, отговор, че всяка комисия бори по 25 хиляди. Хора, които са били в СИКове, казват, че с машините, както каза и господин Цолов, бързо става всичко и в 2 часа са приключили. Абсолютно. Професор Христов. Сега, нека да кажем, че изместваме изцяло, според мен, съществената тема. И съществената тема е доверието и контрола. Това е това, което, за което трябва да говорим. Кой ни гарантира, че всичко ще бъде честно, кой ни гарантира достъп. И в тази връзка, нека да ви кажа нещо, че това е тема, която е изследвана още от миналия век в Съединените американски щати. Има поредица от изследвания, които доказват следното, че за да гласува един човек, защото това е важната тема, да повишим процента на хората, които искат да гласуват, имат отношение. Първо, първата тема, има ли за кого да гласуват? Естествено. Харесват ли кандидатите? Но втората тема е, имат ли достъп? Имат ли информация, което е много важна тема, знаят ли как, т.е. имат ли стереотип, умение. И дали това умение да гласуваш, знание, докъде да ида, как да си натисна, къде да си пусна бюлетината, е свързано с да бъде без напрежение. Когато има напрежение, когато има недостатъчна информация, ви отблъсквате хората от акта на гласуване. Но Съединените щати се гласува машинно, между другото. Други машини обаче. И по Полшата, знаете ли, много хора искат и гласуване в тези, които са в България. Даниил Стефанов. А тези, които са в щатите, ама не може да кажем, машинно е... Машинно е и аналогово. Това, между другото, госпожо Меджиева, е много важно за така наречените други машини, дето ги предложиха ДПС. Съвсем други са машините. И това да коментираме, защото ако такова нещо тръгнем да правим, това ще бъде вече върха на грешката. Съвсем други са машините. И въобще не говорим за тях, но истината е, че едни машини, които могат да сканират резултата и да не създават съмнение за това как изчисляват финала, могат да бъдат много по-приемливи. Даниил Стефанов, има въпрос от зрителите, които ни гледат, искам да го задам на вас. Можете ли да кажете как смятате, че се осъществява контролиран купен вот при гласуването с машини и при гласуването с хартияни бюлетини? Аз не мисля, че има съществена разлика в начина, по който мрежите оперират в този случай. Истината е, че след като много бързо бяха въведени почти 100% машините, тези мрежи наистина бяха доста неподготвени на първите избори и вероятно има отнело време да се адаптират към новия метод за гласуване. Но, честно казано, аз не съм убеден, че машините имат такова голямо влияние върху купения вот. Трябва много ясно да кажем, че контролиране и купения вот е политически проблем и е крайно време да спрем да се опитваме с технически средства да го решим. Не можем да го решим. Машините, това, което направиха по един много добър начин, беше, че те намалиха натоварването в секционните избирателни комисии, извадиха един приличен протокол, от който хората не се притесняваха, но стигаме до там. Не трябва да натоваряме един метод за гласуване с повече от това, което един метод за гласуване, който и да е било той, може да донесе. Ето още едно мнение. Защо мога да изтегля кредит да отваряме този въпрос за 5000 лева без да ходя до банката, не мога да гласувам електронно, дистанционно или без да ходя да избирам хартия или машина? Защото... Още по-далеч отива. Може ли аз да започна на този въпрос? Защото 2016 година съм един от вносителите на законопроекта за дистанционно електронно гласуване след референдума тогава и 43-тия парламент между другото го прие.
Друг е въпросът, че от тогава насам почти нищо не беше направено от Централната избирателна комисия. Аз не едно и две дела съм водил срещу тях и по тази тема, но така или иначе очевидно бягаха до последно от това, независимо, че примерно една Естония от години гласува по този начин безпроблемно. И последно сега в онази нощ на дългите ножове в правна комисия, на лица парадосаха и дистанционното електронно гласуване. Айде сега към този ваш зрител да зададем въпроса. Защо в цяла Европа само 1% гласува с машини? Тези хора по-глупави ли са от нас, че не искат да използват машините? Защото в основата на тяхното мислене е това да допуснат всички и да не създават съмнение в процеса на гласуване. Може би просто съмненията там не са толкова големи, да довърша за при нас. Ако може да довърша. Защото когато гласуваш с машини, ние имаме съмнение в машините. Когато гласуваме с бюлетини, хартиени, отново имаме съмнение. Да, просто въпросът е, не е въпрос да се противопоставиме на хартиените бюлетини на машините, а да изчистим процеса от гледна точка на контрол и на доверие. Господин Цов. И на достъпност. В тази връзка. Давайте ви, ако може след вас. За зрителя, резонно му е питането. В интерес на истината в Европа е доста по-широко разпространено електронното гласуване, отколкото машинното. Нали, това са две различни гласувания. Електронно и машинно има разлика. Да, но ние го махаме, дори експерименталното електронно. Ние махаме и двете един вид сега. Ние го махаме, защото някак си явно по нашата географска ширина не сме дорасли още чисто като менталитет да гласуваме електронно, защото противниците на електронното гласуване какво казват? В този случай е още по-лесен контролиран вот. Ще се съберат на едно място, един човек ще събере 10 лични карти и ще гласува той както намери за добре и така със сигурност ще е ясно, че няма абсолютно никакво мърдане. Нали? Вече има начини за да се ограничава с едно IP да се гласува не повече от 2-3 пъти, но това лесно също се заобикаля. Така или иначе те хората са изобретателни. Така че реално погледнато може би още ни е рано за това нещо. А иначе по света има много елементарни начини за гласуване. Една Англия гласува по пощата. Получават си хората бюлетината по пощата, попълват си я, връщат си я по пощата и всичко приключва. Нали? Има държави, в които се правят избори с дни, но факт е, че почти няма никакво машинно гласуване в Европа. Пете Слава. Сега, очевидно, държавите от Европейския съюз нямат нашите проблеми, особено с недействителния контролирания купен вот и така нататък. Аз съм ви донесла една табличка, тук може да видите, ако искат да покажат камерата. Тя? Тези големите графики са недействителни бюлетини. Стигали са до 15-16%, което аз ви казах. На избори това е за общински съветници, но избори. Да, това са най-тежките избори, където има много преференции. На парламентарни, това темата звучи, дайте... за преференциите е голяма така, тема. Това ми звучи като дайте сега да махнем и преференцията, то, че и тя пречи на някакво. Това изречение показва, че на местни избори има огромен брой на действителни бюлетини. И също време, ако погледнете същата тази графика, тя е от отворен парламент, всеки може там да я види, ако тук не се вижда добре. Виждате, тези че това са най-отгоре, на действителните са 0,0 нещо. Това са изборите, когато се въведе машинното гласуване. И забележете, това са недействителни бюлетини в тия секции, където, както ви казах, тези под 300 избиратели са гласуват само хартиено. Тоест това пак са недействителни бюлетини за хартиено. Но само да завърша. Това, което е ключово важно да се разбере, че хората според мен, защото и на мен доста хора ми звънят и казват, защитете машинното гласуване. Първо се научиха да гласуват машинно много бързо, без никой да е положил усилия от страна на държавата да ги обучи. Браво на тези хора. Така, браво точно. На тези хора. Българите, знаете, сме талантлива нация. И другото, което се научиха да гласуват преференциално, 40% от българите са гласували преференциално и техният преференциален вот е отчетен. Простата истина е, че преди не се отчиташе, когато се броеше хартияно и техните преференции отиха в кош. Знаете ли какво? Сега, исках да когато говорим за преференциално гласуване, знаете ли къде може да идаме? Само не казвайте, че трябва да премахваме него, много ви моля. До каква степен преференциалното гласуване е изключително вредно за тая държава, но това е друга тема. Не казвайте да е вредно и за политиците, и за политическите партии. Две неща просто искам да... Много се страхуваме. Много се страхуваме, че говорим за големите теми. Големите теми, които тежат на крайния резултат от изборите. Това е една от големите теми. Само секунда. Сега, имайте предвид, че развяването на този процент е една от най-големите легенди в изборния процес. Абсолютно. Ама това е истина и факт. Чакайте сега малко. Не успорим факт, секунда, че има толкова. Успориме до някъде. Нека да си поговорим, нали? Значи 15% ние не знаем какво има в тези 15%. Никога не сме знаели. Защото за тези избори, за които вие говорите, малко преди тях
невалидните бюлетини се разделяха на два реда. Прав съм, нали? Точно така. В единия ред се записаха бюлетините, които са празни. Просто общо недействителност, така наречена. Да. В другата е недействителност, в която е ясен избора на гражданите според партията или кандидат. Да, но и, ако се върнете, и ако се върнете назад в стари резултати и сравните броя, тези два броя на два различни реда в протокола, ще видите, че един е около 4 пъти по-голям от други. Обща недействителност. Обща недействителност е празна бюлетина. Това, което между другото питате... Предвид... Не ви питам. Не ви питам. Не, задавате това, което, хипотетичен това, което... въпрос. Не, никакъв въпрос не ви задам. Просто не ви казвам какво разказвате. Какво разказвате. Искам сега да ви върна... сметка, че когато казваме нещо, нали, трябва да знаем какво говорим. И че всяко нещо, което казваме, то създава впечатление в хората. Ама нали официалната да говоря, статистика, извинявайте, че така се намесвам, но официалната статистика казва, че да, ние имаме избори, при които имаме безпрецедентно и необяснимо висок процент недействителни бюлетини. Нали това и то е факт. Сме го приели, значи, че е така. Недействителните бюлетина, тя не е сама по себе си проблем. Тя е симптом за някакви проблеми в изборния процес. Да. В случая, един от основните проблеми, които виждаме в тези 15%, е, че хората не знаят защо и как се гласува за общински съвет. А, тук не съм съгласен. Еми, сега... Тук според мен вижте, е много силно грешите. Мога ли аз да отговоря, защото ми струва, че има... Ама искам нещо кратко и искам след това въпроси, значи, които хората задават. Сложни избори в едно. Искам всички да говорите малко по-кратко, за да можем да говорим повече неща. Хората, които днес гласуват за една партия, а след 6 месеца категорично гласуват против нея, са същите, които днес искат един тип гласуване, след 6 месеца поискват другия. Не е съгласни така ли сте? Не, въобще не е така. Защо? Кратко, защото моля. Хората, които искат другото гласуване, са хората, които имат проблеми с съответното гласуване. А политическите партии определят своя интерес прямо гласуването в зависимост от интереса си. Защо? Примерно, БСП загуби 150 000 гласа покрива въвеждането на машините. Ето ви интереса на БСП. Да си върне гласовете. Това са някъде около 15 депутата. Ако отидеме по-нататък, примерно ПП и ДБ искат машинно гласуване, защото по принцип типа таргета избиратели са хора, които имат лекота, там има много IT специалисти. Знаете, че машините беше сред техните среди, се излъчиха експертите. Тоест, всяка партия си гледа в пъпа. И затова абсолютно никой не се интересува от общия големия процес, който на практика създава или не създава доверие. Защо трябваше сега да взимат решение за начина на гласуване? Много да просто. Много просто. Всички твърдят, че това не е съществено то. Моята теза е, че това е най-съществената тема, защото изборите чукат на вратата и защото на второ място това е темата за демокрацията и за свободата и равенството. Всичко останало отива на заден план. Ако това го няма, то другото го няма. На вашия зрител, който каза, ама аз лесно гласувам, видите ли, за банки си тегля заеми, но това е твой избор. Това е твоя личен проблем. Още едно мнение, господин Солов. Когато отида да гласувам, мога да пусна абсолютно празна хартиена бюлетина в урната. С машина мога ли да не избера абсолютно нищо и пак да гласувам? Аз да дам отговора, може да. Не подкрепям никого. Абсолютно. Да, доста висок процент. Но това са две различни неща. Значи, когато пуснеш празна бюлетина, това е недействителен глас. Той се отчита като недействителен, докато гласуваш, като не подкрепям никого, това е действителен глас, който добре, реално погледа, дайте да видим мотивите на човека. Значи, защо човек ще отиде до урната и ще пусне празна бюлетина, ако това не е протестен вод? Нали? Той затова отишъл да си изрази протеста, пускайки празната бюлетина, казва, аз за никой от вас не искам да гласувам, което на практика е да посочи сега квадратчето, не подкрепям никого, както каза между другото и водещата. Аз искам да ви обърна внимание, че на последните избори не подкрепям никого, вече са горе-долу с размерите на парламентарна група. Почти 4% бяха хората, които са отишли съзнателно до урните и са гласували не подкрепям никого. Което е много, много силен. Какви са господин Стефанов според вас? Позволите, за да завърша и до някъде но, това, което... Но само още едно изречение ще да предам топката на господин Стефанов. Да. Но това всъщност е голямата въпросителна преди да се въведе машинното гласуване и преди по начина на отчитане на действителните бюлетини, че в тях влизаше и протестния вод. А сега то е отделен и се вижда много ясно. 90 000 човека са казали не гласувам за нито една партия. Даниил Стефанов, не остават ли политическите сили в парламента
парламента усещането, че с това, че искат толкова често да променят изборния кодекс, просто те искат да създадат максимално добри условия за тях, за да получат по-широка подкрепа и няма друг практически мотив. Всъщност мотива не е кое е по-лесно на хората, а мотива е кое е по-практично за нас партиите. Сега това е стара болка. Не една и две партии са се опитвали да променят последния момент правилата, като са надявали, че ще извлекат някаква електорална полза и то моментална. Общо дето не си спомням някой от тях да успява. Най-хубавият пример за това са мажоритарните райони, които БСП въведе преди изборите 2009 година, не спечели нито един от тях. Сега, тук трябва да направим една малка бележка, че този път очевидно имаме малко по-сериозен проблем и това е, че някои от партиите имат проблеми с доверието в метода за гласуване. И тук аз смятам, че имаме, включително и себе си би сложил, експертната общност, ЦИК, ние създадохме част от този проблем, защото машинното гласуване, когато то беше въведено, ние решихме, че то само ще си прокарва път. Световният опит показва, че това не става така. Че е нужно убеждаване, разясняване. Трябва тук да кажем и, че нивото на контрол на машините от страна на ЦИК не беше високо. Нивото на разясняване на това как този контрол се осъществява не беше високо. И това подхранваше недоверието, особено в политическите играчи. Още едно мнение. Антоанета Христова, господин Цолов. Трябва да спрат непрестанните промени. Когато въвеждаха само машини, бях против. Когато връщат хартия, отново съм против. Не може постоянно да се правят такива сериозни промени в изборния кодекс. Проблема не е в промените. Този човек трябва да вярва в едното или в другото. Ако той не вярва и няма доверие, значи трябва да има промени, докато се получи доверие. Трябва да има контрол и той трябва да бъде активен в проверката на резултатите. Това е критерия. Останалото е искам да променям, няма да променям. Валери Цолов. Защо да го променям? От гледната точка на човек, който има отговорността да отразява резултатите от нашия вод, кажете. Тези чести промени объркват ли администрацията? Аз като юрист и като адвокат съм твърдо за правната сигурност. Смятам, че човек трябва, нали, да има ясни правила, за да знае какво следва, кога го следва и при какви условия. Но това не трябва да бъде направено с един консенсус, тъй като българското общество е доста поляризирано. Вижда се и в парламента политическите партии, и извън него самото общество като цяло. И за да се избегне тази поляризация, трябва да се направи закон, който да обхваща максимален обществен интерес, така че всеки да се чувства представен и спокоен, и да може да отиде да гласува спокойно, и да бъде сигурен, че вота ще бъде такъв, какъвто го е осъществил. Намираме се в последните минути на предаването. Сега, моля ви за кратки думи, с които да ми дадете своята оценка за идеята за преброителните центрове. Днес дори след пресконференция на ГЕРБ стана въпрос, че може би има знак, че те биха подкрепили Демократична България в искането за тези преброителни центрове. Добра ли е тази идея или не, Даниил Стефанов първо? Аз мисля, че това е един от възможните изходи в сложната ситуация, в която се намираме. Аз бих прибавил към това и броенето на разписките от машините в тези преброителни центрове, защото машината може да остане абсолютно легитимен начин за гласуване, но към нея трябва да се прибавят контроли. Антоанета Христова. Нищо няма лошо в преброителните центрове, но машините не могат да бъдат доминантния начин за взимане, за гласуване. Трябва да има разнообразие, трябва да има възможност за избор, трябва да има свобода и трябва да сме сигурни, че контролираме някой да ни изманипулира нашия вод. В момента, даже според мене, нека да кажат правистите, дали и как се прави обжалване на резултата. Какви са възможностите за обжалване и реално обжалване може ли да се случи? Господин Славов. Много трудно, да. Обжалването е много трудно. Аз не случайно в началото споменах как се стига до Конституционния съд. Той трябва да отвори чувалите на времето, както го е правил. Това са единични случаи, но исках да вметна само едно изречение по отношение на доверието и че тези тънки партийни сметки, които очевидно някои хора си правят, просто няма да сработят. Машините не са виновни. Вижте, аз съм ви донесъл още нещо забавно. Това са изказвания от политически лидери. Бойко Борисов е казал
2021 година отпуснахме средства за машините, купуваме машини, един вид ура. По-надолу Мустафа Карадайъ е казал, машинно гласуване, лесно е. Тоест тезата, че някои хора се... И накрая, разбира се, Корнелия Нинова, която е казала, ние ще сме парламентарната гаранция за машинното гласуване. Ама как, нали се сещате, че се опита надявам, вече ми отговорите за преброителните центри? Нали се сещате, че опита показва нещо друго и след като веднъж си избъркал, може да искаш да се поправиш. Ами, това няма нищо лошо. Да ви кажа, като поемат такива ангажименти, хубаво си ги спазват, не, а после да не се свърдат на хората, че не им вярват. Ако позволите, аз да кажа нещо за преброителните центрове. Ами, помолих ви за това да говорим. Просто сме в края на предаването. По-добра идея наистина това, което по-рано споменах, да се раздели въобще физически процеса и да няма в една секция и машинно и хартияно гласуване, тогава няма да има нужда да се създават тези изцяло нови елементи в изборния господин кодекс. Господин Цолов, изречение за преброителните центрове. Преброителните центрове към момента за мен ми изглежда просто поставено така във въздуха. Когато се разпише по-детайлно, има по-ясна конкретика, но ми се струва, че пак тръгваме да се лутаме на някъде и да променяме нещо и то малко на кризисно, така и на припряно във времето. И ако не се изпипа, мисля, че ще се създадат по-големи хаосове и по-голямо недоверие в процеса, отколкото към настоящия момент. Сега ще видим една графика, която е по данни на допитване на Alpha Research, направено за това издание на предаването ни. Ако бъде въведено смесено гласуване с машини и бюлетини, вие лично как бихте гласували? С машина 64%, с хартиена бюлетина 32%, без мнение 4%. Хората се научиха да гласуват с машинно гласуване и си го искат. На мен така ми изглежда резултатът от тази графика. Но има и други 32% искат хартия. Но нищо общо с тия данни, които ви изнесохте в началото, че само 25% гласували при предишното. 72% при предишното, по-предишното, вижте, когато бяха смесени. Вижте, че резултатите са огледални. Да, но в момента имаме 32%. Просто хората се научиха, независимо, че никой не положи усилия да ги научи, те сами се научиха. Това освен това, не забравяме, че това е социология, не е реално. Сега, проблемът не е как гласуваме, а за кого. В този смисъл в последните минути да ви питам, понеже се нажежи обстановката в парламента, смятате ли, господин Стефанов, първо от вас, че е добро решение за да се уталожат страстите, да се създаде временна комисия по промените в изборния кодекс? Очевидно, че всички изборни правила трябва да почият някакъв консенсус, обществен консенсус. И това отнема време и диалог. От друга страна, толкова се нажежи ситуацията и това стана такава тема, че според мен в момента промяната в изборните правила практически спира разговор по всички останали теми. Така че, вероятно е хубаво да има някаква такава комисия, да се стигне до някакъв компромис, но това трябва да стане бързо, защото ние не можем да се занимаваме само с изборните правила, колкото и на мен е това да ми е материята. Господин Солов, смятате ли, че прекалено често, радикално ги променяме? И аз се питам, защо всеки път, като променяме изборния кодекс, се почва с това как гласуваме, а не, например, с избирателните списъци? Ами, променяме го често. Това е един от най-променените закони в България, с още един-два, но явно обществото още се лута. И политическите сили, и партии не са намерили. В момента, в който намерят ключи, в който намерят баланса, за да могат да произведат едни избори, в които да не се вглеждат в процеса, ами да потърсят резултатите в самите себе си, може би тогава вече ще е намерен закона, в който българското общество и българските политици да извършат изборите по него. Професор Христова, как смятате за създаването на такава временна комисия, която няма ли да повтори това, което прави правната комисия? Временната комисия е чист продукт на предизборен дебат. Аз съм дълбоко в себе си убедена, че темата трябва да се затвори възможно най-бързо, за да не се губи време. И губенето на време по тази тема е негатив за всички възможни партии, които влизат вътре. И на второ място съм убедена, че много бързо трябва да функционират демократичните правила и да бъде вкарана смесена система за гласуване. Господин Славов, временната комисия ще реши ли разногласията? Нищо лошо не виждам да се създаде, ако наистина това ще спомогне малко за успокояване, но важното е да бъдат привлечени експерти и задължително в тази комисия да има представители на ЦИК, на Министерски съвет,
на Държавната агенция и така нататък, всички отговорни органи към процеса, защото на това среднощно заседание на правна комисия нямаше нито един от тези органи. Депутатите си гласуваха общо взето така по интуиция, кой както си мисли, че стоят нещата, или по партийно убеждение. Не знам, но това ти поне ЦИК да не си извикал на заседание, когато радикално прекояваш изборните права, да чуеш е така практически, както господин Цолов ни да, прагматически време неща от кухнята. За нали, последни реплики. Господин Цолов, първо към вас. Как бихте искали да завършим това предаване от вашата гледна точка на юрист, на адвокат и на човек, който носи отговорност за един от най-големите, една от най-големите районни избирателни комисии? Ами, искаме се да го завършим с надежда. С надеждата, че най-накрая ще произведем закон, който да удовлетворява всички обществени нагласи и изисквания и политическите партии ще се консолидират около него. Като водещото преди всичко е достъпност и възможност на всеки български гражданин да упражни конституционното си право да участва в избори. Благодаря. Господин Славов, последни думи от вас. Аз, разбира се, също се надявам и апелирам да има разум. Бих казал на първо място, че не съм виновни на партиите машините и доверие няма да се върне като премахнат машинното гласуване. Доверие ще се върне като наистина има една сериозна изборна реформа, по начина по който до някъде ние в нашата петиция сме го формулирали. Например, да няма праг за преференцията, да не може един партиен функционер да води по две листи и пък после да влиза откъде си реши или както си реши, да не са защитени водачите на листи и за тях да се броят бюлетините без преференция. Това е едно на ръка. И разбира се, другото да не правят глупости, като купат още за 40 милиона нови машини, нали, при които проблемът е много по-голям, между другото, по отношение на процеса, добре, защото там ви сканира някой бюлетината и какво е сканирал, финал, вие нямате никаква представа. Професор Христов. И нямате и разписка за това. Професор Христова. Аз бих искала да завърша с това, че колкото повече хората не отиват да упражняват правото си на глас, което е между другото тенденция в цял свят, толкова повече вървим към авторитаризъм. Това е едно от най-страшните неща в една демокрация. А начина по който създаваме недоверие, и си, то е вече история на недоверието на гласуване, е начина да отблъскваме хората и се доближаваме до авторитарното управление. Авторитарното управление е най-страшното и след него следват революции. Хората трябва да мислят за това. Благодаря. Даниел Стефанов, последно изречение. Аз бих призвал хората, които говорят по тези въпроси, както и политиците, които вземат решение по този въпрос, да си дадат малко време и да внимават какво говорят. Защото повечето нещата, които се казват, действат в обратна посока, а трябва да знаем, че няма модерна, демократична държава без добър изборен процес. Благодаря ви за участието в това предаване. На зрителите, че бяха с референдум, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.